Продължаваме с важна тема за комфорта у дома, сметките за отопление и как можем да ги намалим чрез поставяне на качествена изолация, например. Отново в фокуса на нашия разговор е енергийната ефективност, нещо много важно, но този път мои събеседници по темата няма да бъдат архитекти или инженери, както правихме до сега. Тук в студиото срещу мен седят трима талантливи млади актьори. Млади, да, че са талантливи, но за млади, да, може. Сигурен съм, че ги помните от ярките комедийни роли, в които те направиха в телевизионния сериал Сутрешен блок, както и в другите им големи телевизионни изяви. Те имат собствено шоу, което се нарича Комедийна вечер с големите, и в което всеки месец представят своя нова програма от актуални скетчове, създадени по действителни случаи. Днес обаче са гости в нашето предаване в качеството си не на актьори, но актьора не може да избяга от кожата и от изолацията си, а на доволни потребители на топлоизолация. Тук сме сериозни от каменна вата. Представям ви Рая Белева, Анелия Луцинова и Веселин Стоянов. Здравейте! Здравейте! Много сте готини! Мерси! Честит ви празник! И на християнското семейство, и на телевизията днеска. И на теб, да, знаем, че да. Дайте малко повече информация за себе си. Весо, може би ти като говорител на големите. Така, аз съм говорител. Ние сме комедийна вечер с големите, както ни представи. Правим едни неща, които се наричат по този начин в столични заведения. Всеки месец представяме нашата програма пред нашите фенове, зрители. Това са кратки комедийни скетчове, които така ние сме написали, неща, които нас ни харесали, ги представяме на нашите зрители в тези заведения. Хората пиват, хапват, говорят си. Може би в тази връзка трябва да добавим, че това почнахме да го правим преди 3 години и го правим абсолютно професионално. Също така, какво трябва да добавим? Още играем всеки месец в Студио 5. В петък играем. Имате прекрасен сайт, разгледахме го. Да, големите точка е. Благодаря. Който между другото направи от нас фен е направен. Това ми направи впечатление. Цветене. Да, наш фен го направи, така искаше да направи нещо за нас. Извън сценария, можем ли да импровизираме? Нещо, Рая, някой скетч или... Ами то хубаво да се вижда тия неща, защото иначе ние тук... Аз съм сигурна, че теб може да те разсмеем. Ще се съблечете. Ако се съблечете, ще ме размеете, верно. Дай да не се съблечем. Веско много е смешно. Айде няма. Айде няма. Добре. Рая, кажи ти нещо сега. Ами аз съм Рая Белева. Здравейте. Имаш ли завършено, Да, имам. Значи... Задължително ли е? Когато човек е талант и оригинален, трябва ли да? Аз мисля, че трябва да. Ние всъщност сме от един клас от надвис. Ние сме колеги и всъщност направихме комедийната вечер с големите, точно след като завършихме надвис. Веско, Ани, аз и Боби Лапшов, който в момента е в Лондон и учи магистратура мюзикъл. Приеха го тази година, да. Супер. И сега на негово място имаме един друг наш колега от нашия клас, Митко, казва се Димитър Енчев. Така ние като решихме, като завършихме, решихме да все пак да вземем нещата в своя ръце и да направим нещо, което нас ни харесва. Наш хумор, нещо, което... Оказва се, че върви, между другото, ние бяхме много изненадани, че нашите тъпи смешки, всъщност хората им се забавляват. И викаме, чуден съм, тъпи, но какво става? Това, че, примерно, всяка вечер сте в различни постановки или сте канени, или може да сте в Сливен или в Силистра, в гостуващи представления, това пречи ли ви? Това е страхотно. Това ни помага, защото Анелия Луцинова по някакъв път пътува напред-назад и такива неща носи, такива идеи да скетчове носи. Ние сме като магнит за такива ситуации и това после много ни помага да си напишем скетчовете. Магнит за идиоти сме. И постоянно ако влезеш в заведение, така ние сме на дискотека, всички такива хора, които са много които имат психически проблеми, те винаги са при нас. Стига да. Може би защото трябва да измислим един скетч за тях просто. Добре. Да. Малко като нашите пациенти в къщата на Big Brother. Да. Не малко, много. Има доста оригинални типове. Не може да си така. Ние също сме заимствали. С прожектор да ги търсиш, хора, които сами създават ситуация. Наистина са ми такъв монолог удари. Просто така. Да. Но по същество към изолацията и фасадите. Какво мислите за тази значима тема, каквато е енергийната ефективност? Веско, разбрах, наскоро е направил топлоизолация на своята къща, от която е изключително горд и доволен. Те много ме базикат на тази тема, а това е изключително сериозно. Аз имах такъв проблем, понеже живея в мое жилище и дойде този момент, който трябва да направя такова нещо, защото наистина вкъщи беше така студено. И викам какво. Не исках да се ограничавам с такива неща. Аз този стереопор не го разбирам. Викам това, че има влага, тук муха, не ми харесва. Добре.
Лесно ли се ориентира, лесно ли намери информация по въпроса? Ами не, честно казвам, така търсих доста из интернет, видях така различни, така разгледах разни сайтове, напред-назад. Да, и се натъкнах на нещо много интересно в fasadna-изолация.com. Влезнах и там има нещо, което се казва изолация с каменна вата на тази германска фирма Knauf Insulation и така доста ми допадна, защото е продукт, който е така естествен, защото все пак е от камък, който се там топлинно обработва, пресова. Реално се изолираш веднъж да винаги. Да, и то с нещо, което пък е такова екологично, защото все пак не е някаква пластмаса, нещо такова ми си е от естествен материал. Мен това най-много ме привлече и наистина шегата на страна, но ефектът е голям. Не, много е хубаво, между другото, като правиш нещо такова. Ние се шегуваме, обаче факт е, че ефектът е уникален. Ние се шегуваме много с Веска на тая тема. Но е много хубаво, като правиш нещо такова, да мислиш и за околната среда, в крайна сметка, наистина да го правиш не само на теб да ти е удобно, ами... Добре. Като кинти, шегата на страна, нормално ли, поносимо ли е, скъпо ли е? Ами, искам да ти кажа, че мен ми излезе, може би дори по-малко, отколкото ми даваха други фирми с подобни неща. А и без това си е трябвало да го направиш. Шегата на страна, като дойдат момичета, всички се събличат. Даже Веско, шегата на страна, Веско е демонтирал климатика. Климатика съм да сложил в музето. Нямам нужда от климатика. За какво ми е сега това изкуствен... На бежанците ще да го даваш. Добре, с майсторите как беше? Ами с майсторите... Това също е шоу. Значи майсторите, понеже това е страшна работа. Ние даже имаме скетчове на тази тема с майсторите. Да. Не случайно, защото според мен, нали, окей, продуктите си качествени, те си, нали, трябва да си намериш хубави продукти, обаче ако нямаш добри майстори, нищо не правиш. Така имаха ни... Няма да разказвам, да развалят всичко. Така? Правиха ми банята ни така приятни хора от... Така? Да, разбрах. Как да кажа, нали, хора, които много разбират от тази професия, а също се окаже, че нищо не разбират и банята ми е по всякакъв наклон. Така, по всякакъв наклон, много интересен. Така, и затова не стисках майстори, които да бъдат добри и попитах Knauf Insulation да ми препоръчат някой, който наистина разбират и които ще свършат качествено тази работа, за да поставят по възможно най-добрия начин това нещо. И така намерих майстори, които бяха доста добре се справиха, много интелигентни, такива, всичко направиха наистина на много голямо така професионално ниво. Доста добре. Добре. Значи сега си супер. Живей си като нов. Жестоко. Просто промени ли се нещо в ежедневната ти програма, след като постави топло? Това е уникално. Ти не можеш да си представиш какъв кеф. То все едно съм на море. Интересното е, че той по някакъв път излиза навън без яки. Защото той отвътре ти не можеш да прецениш температурата навън. Вече като му ходим на гости, между другото, изобщо може да си правим каквото си искаме, да си викаме, да си репетираме колкото си искаме. Няма опасност съседите да ни чуят, да вдигаме врява, да дойде полиция, да каже защо репетирате по нощите. Вие се базикате, те се базикат с това, виката във вас не се чува нищо вече. Значи аз имам съсед, който е оперен певец. Значи това е страшна работа. Лятото отварям прозореца и то не може да спиш до късно. Това е страшна работа. Просто пеят различни неща, които колкото да ти харесват. Мене лично не ми харесват. Има и има и котки. Има и котки, които се разгонват, което е също много особен процес и период в годината. Но откакто имам това нещо, затварям прозореца, забрави. Край. Добре. Просто страшно. Сериал правите на живо с продължение, така ли? Престоместъплението. Ами да, имаме в нашата комедийна вечер, имаме така различни сериали, които ги правим с продължение. Пародии с... Поредици, които си развиваме. Даже най-известният ни е сериал Интернационал, който беше сериал на 3 езика. В различни жанрове. Бяхме инспирирани от турските сериали, когато те все още бяха модерни, а не нещо, което вече си е така регулярно и не му обръщаш внимание. Ти, Ники, що не вземеш да дойдеш? Ще дойда. Утре те каним, в петък от 19 часа, Студио 5. Добре. НДК, заповядай. Идвам. Ще бъде ли изолирано? Ще ми слушат ли... Това НДК се бак може да... BTV там отсреща. Ще направим всичко възможно. Те имат нужда, между другото, от една камена вата. Аз мисля, че вече мога да направя такова нещо. Между другото, наистина трябва да им препоръчаме един инсулейшън. Наистина, да. Тъй като по някой път от зала едно. Така, добре. Хубаво, ама хората пак ще кажат, сигурно е скъпо. Един актьор как може да си го позволи? С заплата, известен, имате представление. Може да си го позволи, когато си го сложи като нещо, което му е важно да направи за себе си, за дома си, за това нещо. И всеки може да си го позволи, според мен, ако наистина си решил да направиш това. Вие сте адски млади, имате ли разбирането, че едно такова нещо се прави по-добре веднъж да го направиш, отколкото през 5 години пак и пак и пак? Ти ако решиш да го направиш качествено, по-добре го направи веднъж, да е малко повече пари, но това после ще си изплатят така или иначе, защото това е нещо, което го влагаш за напред. И е важно.
Така е, пък и сметките са съответно после почват да падат. Да, Веско, между другото, разказваше наистина, че сметките му са доста намалели. До Лондон сте ходили? Там да видите четвърти основател? Там с кралицата за малко да се срещнем, да. Тя ни видя големите! Помаха. Да, видяхме се с Боби и направихме едно шоу там, 4-мата, пред българска публика, в един такъв комеди бар. Нещо такова, техен, известен. Беше страхотно, хората се забавляваха искрено, тъй като, нали, все пак българите в Лондон имат и една такава някои лека, други по-тежка носталгия. Мина страхотно, даже снимаха се, взимаха интервюта, беше наистина голяма еуфория. Да, повече от тях ни гледаха за първи път и казваха, ние сега не знаехме какво ще бъде, такова малко дойдохме скептично настроени, но... То винаги е така, тъй като комедийна вечер не е разпространен жанр тук сред нас българите. Ние го наложихме. Преди е имало кафе-театър, но нашето не е кафе-театър. И да не говорим за това, че самия факт, че ние сме се кръстили големите, предразполага доста скептично отношение, но това е с едно намигане. И хората много често им прави впечатление точно това името, че е претенциозно, а това беше идеята, да прави впечатление, общо взето. И то така и стана. Така и стана, да, но всъщност ние изобщо не се взимаме на сериозно и това е в кръга на шегата с намигане. Ние винаги казваме, че ние може да се наричаме големите, ама истината е, че най-големите това са нашата публика и нашите фенове. Супер. Говорим по сериозни теми като енергийната ефективност и топлоизолацията. Споменахме няколко пъти, че и тези фасадни изолации са екологично така чисти. Имате ли съзнанието, че трябва да подкрепяте подобни неща или обществени инициативи? След малко в студиото ще влезе Ирена Събева, която е магистър по социална психология. С нея ще говорим за храната за земята, т.е. една нейна инициатива за компостиране в София. Компостирането, и аз не знаех до преди година-две, това е да се събират храната, която остава, нали, и после се обработва на специални места. Какво видяхте в чужбина, като ходите, вие сте млади и пътувате, какво бихте взели от зелената практика на другите страни? Включвате ли се, да кажем, в чистения, аз примерно съм на мнението, че не е нужно човек да разказва толкова какво прави. Въпросът е той сам да си почисти работното място, да си почисти дома, ако всеки си почисти пред неговия дом, предполагам, че ще е чист. Вие едва ли чистите Студио 5? Студио 5. Не, но Студио 5 предполагам си го чисти. Ти какво чистиш? Аз си чисти пред блока. Примерно, аз си чисти пред блока. Ти фърляш ли? Не. Пушиш ли? Не. То може би най-важното нещо е не дали чистиш, а по-скоро да пазиш чисто. На тебе каква ти беше колата на цвят? Зелена. Зелената. Онзи ден те видях, отвори вратата и си изтупа това. Пепълника долу. Фаса, нали? Какво ще кажете тия хора? Добре, как го правят? Как го правят? Защо го правят това? Трябва да има някаква глоба за такива хора, обаче тя да е не, тя да не е видеокамери навсякъде. Според мен трябва да е с агресия, с физическа саморазправа. Пикаещи мъже, извинявам се, застават там, някъде страни. Ужасно, да. А на магистрала, като те удря шишенце от Кока-кола, докато пътуваш. Ама не, аз мисля, че не е решението камерите, както ти каза. Не, трябва физическа саморазправа. Трябва бой, да. Смъкват от колата, два шамара. Бой е възпитава в този случай. Значи на всяка тема обаче, ето от изолациите до екологията гледате с чувство за хумор. Гледате така, имате... Да се усмихваме, Ники, защото е страшна работа. Иначе. Да, между другото има хора, които много се дразнят на това, че има усмихнати хора, но... Ние сме, да. Надяваме се да помагаме в този разговор, защото да не звучим несериозно. Наистина всеки път във всеки разговор така... Добре, къде могат да ви намерят хората? Във Фейсбук? Сайта ви? Във Фейсбук, напишат Комедийна вечер големите и сайта ни големите.eu. Хубаво. Да има актуална информация за нас. Утре Студио 5, после? После до година. Малко ще бъдем в почивка, защото нашата колежка Нелия Луцинова ще ходи малко на почивка. Колко, 9 месеца? Не. Заминавам за Тайланд, така че утре, който гледа да гледа, защото... Къде е на остров Пукет? Да. Там няма нужда от изолация. Призоваваме всички утре да дойдат и да гледат от 7 часа в Студио 5. Защото ние последните за сезона. Да, и ще бъде много забавно. Не за сезона, сега за тази година. Да. Добре, ние много ви благодарим. Това бяха големите. А пък ако вие искате да откриете повече сериозна информация на тяхната несериозна и полезни съвети по темата за топлоизолацията, моят съвет е да посетите сайта www.fasadna-изолация.com. Желая ви едни наистина прекрасни. То времето ни щади се още, но рано или късно зимата ще дойде и не забравяйте колко уютни могат да бъдат те
и вместо високите сметки на топлофикация наистина може да отидете до Тайланд, ако си спестите пари. Чао, ние продължаваме наистина с още интересни, още екологични и зелени теми след 15 часа. Вие слушате Българското национално Дарик Радио.